Здравейте! Пряко от екрана на вашия перон започва културната мощ на New Level Channel Art Review. Театър Възраждане можете да гледате буквално най-доброто представление за годината. Къщата на гнева спечели 2 Аскера през 2015 и има защо. Това е една история, която сблъсква поривите на човешката природа с неразбиваемите стени на обществените забрани и табута. Стремежът към любовта и свободата се превръщат в забранения плод, който погубва животи, но спасява души. Ако харесахте първата част на Ченге за един ден с Ice Cube и Кевин Харт, значи със сигурност ще си изкарате добре и с продължението, което вече върви по кината. Действието се развива в Майами, където Бен и Джеймс ще залавят разни наркотрафиканти. Добра екшен комедия за разпускане. Мъж в разцвета на силите си е обсебен от своята кариера и смята, че докато човек е жив, трябва да трупа пари. Но един ден едно уж обикновено събитие, като покупка на чифт обувки, променя живота му завинаги. За да разберете какви са тези променящи живота обувки и в кой мол се продават, ще трябва да посетите столичния куклен театър и представлението за възрастни без обувки. Представлението за малки и големи на Art Review приключи. До скоро!